Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Кирил Йовев, писател съм и съм предприемач. Основател на Web.co.com. Тъкмо щях да излизам и така се върнах съвсем инстинктивно да направя едно видео по изключително важна тема. Тя е свързана с общуването. И за това, че ние сякаш не знаем как да общуваме едни с други. Сега, ето за какво иде реч. Да приемем, че двама души разговарят помежду си и единия се опитва да защити една теза, а другият се опитва да изведе аргументи в противовес на тезата на първия човек, т.е. те си се карат. Сега какво настъпва при карането? Обикновено това, което настъпва е, че ние слушаме другия човек, но ние даже не го изслушваме, ние даже не чуваме думите, които той изрича. Много често ние го прекъсваме и го атакуваме с нашите аргументи. Оттам насетне, когато ние го атакуваме, той също ни прекъсва, единия повишава тон, другия повишава тон и ако сме малко така по-невъздържани, тук виж сме си разменили по един шамар или по някоя обидна дума, нали? Обикновено по-честият случай е с обидната дума, примерно нещо от сорта на абе ти си много тъп, как можеш да разсъждаваш по този начин и така нататък. Считам, че има една по-добра формула за общуване, която работи по следния начин. Когато човекът отсреща изрази теза, която е различна на тази, в която ние вярваме, нека просто да го изслушаме, но не търпеливо, а внимателно. Има голяма разлика между тези две разбирания, търпеливо и внимателно. Защото като кажеш търпеливо, това означава, че ти по принцип си нетърпелив и невъздържан към тезата на другия човек. И слушай така, сякаш тя е най-важното нещо на света, точно в този момент, в който човекът ти я изрече. Заслушай внимателно думите на човека и се опитай да дадеш аргументи в полза на неговата теза. И след това, когато дойде твоят ред, когато той си изкаже мислите, кажи ти своята теза, съобразявайки се с това, което си чул, с уважение към човека, без да му казваш, не, това не е така, ти грешиш, ти си малумен, ти си глупав. Не, в никакъв случай не говори по този начин, но вместо това, сподели с човека това, което ти мислиш, без да се опитваш да го убеждаваш. Защото, когато се опитваме да убедим някого в нещо, първото нещо, което става от среща, е протест срещу този опит за убеждение. Затова много по-добре е ние да си споделяме мнение, да се изслушваме, вместо да се опитваме да се убеждаваме едни и други. Вместо да се занимаваме с спорове, по-добре да се опитаме да научим нещо от другия човек, от среща, за да се обогатим или той да се обогати от нас. Във всеки случай, след края на нашето обсъждане, да не излезе нито един от събеседниците с разбито его, защото не е приятно. Може би сте имали случаи в живота, в които в една компания, голяма компания, 10 човека, възниква спор между двама от събеседниците в компанията и единият успява да затъпи другия човек. Да го затъпи, да го постави на мястото му. От това настроението в компанията подобрава ли се? Вдига ли се тонусът на компанията? Естествено, че не се вдига. Даже останалите се чувстват малко гузни, че е станал такъв спор. Разговорите секват или продължават, но по-трудно, нали, вече нещата стават тегави. Затова нека да се опитаме да променим начина, по който общуваме едни с други. Това е, което исках да споделя днес с вас. Благодаря ви за вниманието и очаквайте включване от мен с нови видеа. Бъдете здрави, позитивни и добро здраве и бъдете бодри, бъдете с бодър дух. До скоро!